Стресът е нещо като радиацията. Ти не го усещаш, но си подложен на него. И в един момент, когато усетиш толкова много стресови събития се отразили в твоя живот, че ти се чувстваш или болен, или устарял, или пък съответно развиваш някакви емоционални дисбаланси, като бърнаута. Защото това емоционално изпепеляване е реално бърнаута. Затова се нарича бърнаут. По-добре е емоционално да се изпепелиш, отколкото да имаш някакво заболяване, което ако не бъде третирано или хванано на време, може да окаже много трайни следи върху твоето качество на живот. Ние изследваме кортизол, кортизон и DHEA. В косата на човек се натрупват всичките тези хормони. Те могат да бъдат измерени. И тук удобството на тези измервания е, че можем примерно месец по месец, ако решим, ние можем да съпоставим какво количество стрес човек е бил изложен предишния и този месец, например. Работим с репродуктивни клиники, които използват точно това знание, което ние вадим, за да може по някакъв начин хората да могат по-успешно да имат деца. Действително наблюдавайте себе си и не мислете, че всичко, което се случва с вас е нещо, което е предначертано. Тоест, то зависи от вас. Вие можете да го промените, ако поискате. Здравейте и добре дошли в новият епизод на подкаста Автентичност. Аз съм Георги Йорданов и днес гост ми е Силвия Куманова. С нея ще си поговорим за темите свързани с стреса, с бърнаута и с социалната тревожност. Здравей, Силвия, благодаря ти, че днес си тук и ще имаме възможността да проведем този разговор. Здравей, Георги, за мен е удоволствие. Това са ни теми, които действително съпътстват нашето ежедневие. Според мен е всеки един човек, който по някакъв начин иска да се погрижи за себе си, трябва да има така една обширна картина за различните погледи, различните виждания върху тези теми, които в крайна сметка всеки един човек докосват. Самата ти как реши да се интересуваш от тази тема и да изследваш в дълбочина? Много интересен въпрос. Аз съм физик. Много е интересно да наблюдаваш звездите. Завършила съм дори математическа гимназия, освен Софийския университет. И ако трябва по някакъв начин да отбележа себе си, то аз съм изключително логичен човек. И в един момент това, което правя в момента е работя с емоции. Тоест, за да може да се преодолее хроничния стрес или бърнаута, е необходимо в крайна сметка да се работи с емоции. Някой, ако ми беше казал в моята младост, че това ще се случи с мен, аз по никакъв начин няма да му повярвам. Защото тогава, по това време, когато аз растях, например, някакси за мен е стандарта за някой човек, който е успял и така нататък, беше като робот, т.е. човек, който по никакъв начин не показва на останалите своите слабости, винаги изглежда много добре в техните очи и той е някакъв тип железен човек или тип робот, който по принцип действително няма емоции. И това за мен е този огромен преход от логичното в емоционалното ми отне доста години от живота, но и в момента успявам някакси да ги балансирам. Не мога да кажа, че съм се отказвала от логичното и съм преминала изцяло в емоционалното, но съм видяла, че дори двете полукълба на мозъка и лявото и дясното, които едните науката счита, че лявото работи малко повече с логиката, дясното с емоциите, в крайна сметка те си комуникират. Така че, за да може един човек действително да бъде успешен в науките, които са свързани с мозъка и с разчитането по някакъв начин на това какво прави мозъка в дадена ситуация, трябва да бъдат от двете страни на нещото. Естествено, от физиката, минавайки през бизнес, икономиката и през IT индустрията, която там ми остана сърцето на мен, да виждам технологиите, да обичам технологиите, да виждам как те помагат във всеки един аспект на човешкия живот, преминаването съответно от технологиите отново в една наука, но този път науката за мозъка на човека беше при мен станало необходимост поради лични причини. Всеки прави някакви неща, най-вече заради себе си. В случая аз видях,
че не мога сама да се справя. Нямаше по това време, в което аз се оказах в бърнаут, някой да се справи с нещата ми. Отне ми година и половина, 2, обикаляне от лекарски кабинет на лекарски кабинет. След това, тъй като нямах някаква точна диагноза, ли всеки намери нещо, защото няма начин да отидеш при лекар. Само да споделиш какви са били симптомите. Разбира се, няма някой начин да отиде при лекар и да си тръгне без диагноза. Просто в един момент така се получиха нещата, че аз трябваше да взема някакви решения. Какви бяха симптомите? Аз съм изключително динамичен човек. Човек, който постоянно решава някакви неща, любопитен, открит. И в един момент се превърнах точно на обратното на това, което бях. Станах изключително затворена, изключително подозрителна, на места дори цинична. Усещах умора, която умора беше много сериозна умора, т.е. невъзможност да си починеш, такъв тип умора. Ти си почиваш и отново си уморен, т.е. няма как да се отървеш от тази умора. Теглото ми се промени, т.е. аз сложих върху себе си едни доста килограми. Общо взето мирогледа ми се промени и чувствах някаква тотална безнадежност. Тоест при мен това беше свързано, все едно съм направила абсолютно всичко в живота си и съм тотално остаряла. Нямам какво друго да направя. Край това беше някакси залеза на моя живот. И тук деликатното нещо беше някой, който да ми помогне да изляза от това състояние. Защото когато ти търсиш и няма медицински причини, много се разочароваш. Защото някакси ние търсим диагнозата, за да се успокоим. Тоест ние имаме диагноза и знаем какво да правим. А когато нямаш диагноза, какво правиш? Това е нещо, което е изключително неизвестно за тебе. И колкото повече неизвестни има в нашия мозък, сега вече от сегашното си състояние, т.е. от всички тези знания, които съм придобила по време на обученията ми по психология, психофизиология, невробиология и други такива неща, в един момент мога да кажа, че колкото повече неизвестни има в човешкия мозък, толкова повече човек се чувства зле. И това е капана на бърнаута. Тоест ти търсиш и не намираш решение. И ненамирането на решение те вкарва още повече в това състояние, в което искаш да излезеш. И тогава обиколих, за съжаление, имах неуспешни опити тук за консултации с психолози, с психотерапевти. Неуспешни, защо? Най-вероятно хората помагат на много други хора, но не успяха да помогнат на мен. Аз не казвам, че самите хора не са били добри, после не са били моя тип. Защо? Защото някак си, отивайки на психолог, психолозите и психотерапевтите ти дават пространство ти да се изявиш. Но аз, човека, който винаги е бил на си-левел позиции, винаги е отговарял за много хора, аз не знае как да се изява. В смисъл, аз през цялото това време на моя живот в IT бранша, на тези си-левел позиции, на които съм била, аз съм се учила да потискам емоциите си. И някой, за да може да ги изкара от мене тези емоции, които в крайна сметка се оказа, че правят цялото това нещо, което за мен изглеждаше като края на света, трябваше някакъв по-различен подход. Този подход не го намерих в България, намерих го извън България и тогава разбрах, че това да бъдеш добър терапевт на бърнаут синдром, трябва да владееш и логиката, и емоциите, за да може някой такъв като мен преди примерно 15 години, като ти дойде, ти да можеш по някакъв начин да го разбереш и да му кажеш на този човек да не се страхува от собствените си емоции. Или да влезеш в неговата логика, за да може по някакъв начин да развиеш емоциите му. Тоест, това, което казваш е, че емоциите са стояли в основата на симптомите, които си изпитвал в този период. Точно така е. Това са потиснати емоции. Всички неща, които стават дори сега вече като психофизиолог, аз мога да кажа, че има едни негативни завихрания в мозъка, т.е. нашия мозък така е свикнал да мисли негативно. И когато ти влезеш в тези негативни завихрания, в един момент ти започва мозъкът ти да синтезира допамин, т.е. това е хормона на насладата, който в крайна сметка те задоволява, т.е. ти се чувстваш щастлив в това състояние. И то е заради този въпросен невротрансмитер,
който, нали, се синтезира в мозъка от това, че ти се чувстваш нещастен. То това е основите на депресиите, защото там, например, отново, нямайки серотонин, вече започвайки невронауките все повече да се развиват, ние виждаме различните проблеми, които са като там състояние в мозъка, невъзможност да се синтезира достатъчно, например, серотонин, се свързва малко повече с депресивните нагласи. А когато говорим за бърнаут, това, което ние видяхме, е, че може би над 90% от хората, които страдат от бърнаут синдром, са в някаква обострена фаза на една латентна депресия, която те си носят дълго време в себе си. Поради тази причина в днешно време, например, вече се вижда как може да се разбие целият този, как да кажа, тази загадка, която хората си мислят, че човек прегаря на работното си място. Да, човек е предразположен да прегори на работното си място, ако неговата лична перспектива, неговата личност е такава, която отговаря на прегарянето в това работно място. Тоест, ако мога да сложа чисто математически, 70% е персоналността, личните характеристики на човека и 30% е работното място. Тоест, бърнаут е свързан с работата, но повече е свързан с личността на човека. Какви са личностните характеристики, които предразполагат даден човек да бъде по-склонен към бърнаут? Амбициозни хора, перфекционисти, любопитни, хора, които нямат търпение, които искат да правят неща тук и сега, веднага, хора, които не искат да изглеждат слаби в очите на останалите, т.е. те винаги са усмихнати, винаги намират решение на всеки един проблем, хора, които нямат проблем с контрола, т.е. те обичат да контролират нещата около себе си, и хора, които са просто самонадеяни. Всички тези хубави характеристики, които правят действително една личност лидер. Тоест, лидерите имат съвкупност от всички тези много, как да кажа, човешки черти, които ги отличават от останалите, но те, притежавайки ги тях, са много по-склонни да прегорят в професията си. Да, и се замислям за нещо, което каза по-рано в разговора, как тези характеристики се свързват с това желание на хората да постоянно да решават проблеми и казуси и в един момент те не могат да влезат в режим, в който да си починат. Точно така, и освен да си починат, тук има едно друго чувство за контрол. Чувството, че аз мога да контролирам всичко и всички. И това чувство за контрол в един момент играе много неприятна роля на собствената психика на човек. Защото когато той усети, че има някакъв проблем, човек не може да допусне, че той не може да контролира себе си. Тоест контролът е в основата на бърнаут синдрома. И поради тази причина, независимо какъв е контрол, аз не говоря, че само хора, които ръководят други хора, могат да изгорят. Напротив, хора, от чието професии зависи нещо. Дори ако погледнем в по-широк мащаб, предразположените към прегаряне, това са лекарите. Тоест лекарската професия, постоянния сблъсък с смъртта, това, което останалите си мислят, че този човек там при тях, след като е техен лекар, той е непогрешим, т.е. изискването от пациенти и техни роднини за това човек да е непогрешим, а той е човек. И другото естествено, което е при лекарите, е това, че тяхният брой, както знаем, много намалява в световен мащаб, не само в България. И по принцип графиците им се претрупват, т.е. те нямат време да релаксират и да излеят всичките тези емоции, които при работата си с хора всеки ден успяват да натрупат върху себе си. И това е, как да кажа, нещо като едно килимче или един чувал. Когато чувалът е празен, човек се чувства добре, колкото повече емоции слага вътре потиснати, смисъл толкова по-зле се чувства. Ако в един момент този чувал набъбне и се спука по някакъв начин, то човек вече преминава в едни състояния, в които не може да се справи сам. И това са
съответно бърнаут синдрома, паническите разстройства, тревожните разстройства всякакви. Съответно, това са също така депресиите. Между другото, оказа се, ние правихме преди време един интересен скрининг, който в момента е развит в продукт, в който ние представяме за превенция. И в този скрининг участваха малко над 100 човека, който беше изключително детайлен. Тези 100 човеци бяха съответно над бакалавърска степен, всички с някакво завършено образование, т.е. хора, които са отговорни за добавената стойност на обществото, на българското общество. И от тези хора 78% се оказаха в латентна депресия. От много ниска до доста високо изразена депресия. Какво представлява латентната депресия? Това е състояние, което, смисъл не е изразена клинична депресия, така че ти да не можеш да живееш живота си, но това е една перспектива, през която ти виждаш света. То е все едно, ако сложиш някаква леща, аз като физик не мога да избягам от пречупването на светлината, то, смисъл такъв, твоя мозък филтрира тази светлина в един определен спектър. Това е депресията. Тоест ти виждаш една картина и мозъкът ти изкривява тази картина. Защо? Защото си сложил тази леща, която е на депресията. Това е нещото, което за мен е изключително плашещо за българското народно население. Но така като се погледне пък в доста дълбок мащаб, се вижда защо тези хора, ние българите по-скоро, реагираме по този начин, по който реагираме. Защо си мълчим, защо не вярваме на себе си, защо, предпочитаме просто някой да ни управлява, защо бягаме от отговорност. Тоест, лещата на депресивната перспектива е нещото, което на нас ни пречи да бъдем хора. Което, между другото, е много неприятно, защото тук вече изследванията показват, че това се дължи на травми, които човек си носи от неговите предци. Даже тук се говори за пренасене на травми през поколението. Тоест, ако твоите родители по някакъв начин са били свидетели на война, те развиват, например, едни определени поведения. И тези поведения са най-вече запасяване с храна, например, неумението да изхвърлиш нищо, съответно трупането за черни дни, защото те просто са преживели толкова сериозен стрес, стресът на войната, че тяхният мозък отказва да разбере, че тези времена са отминали. Те постоянно чакат те да се върнат. И по този начин те възпитават и своите деца. Тоест, децата им, въпреки че в момента живеем в свят на изобилие, отново придобиват част от тези неща, т.е. трупат вещи, запасяват се с храна. И това е предаването на травмата през поколенията. То става чисто поведенчески, не е генетичен материал. Някои хора си мислят, че са гени, не са гени. Тоест, когато човек се роди, се ражда с един много бял лист, и на този лист се пише всичко, което неговите родители му показват, т.е. хората, които са най-близките до него. Какво се пише? Пише се как да реагирам аз в дадена ситуация. Аз копирам поведение, копирам модел на поведение на моите родители, на моят баща, на моята майка и оттам нататък си избирам някой модел за поведение, който е по-характерен за мен. И още взето поради тази причина, например, в едни семейства, където ние имаме брат и сестра, хората са изключително различни. Там двама брати, няма значение какви са. Защо? Защото виждаме как единият човек е копирал поведението, примерно, на майката в това семейство или ролята на майката, няма значение кой е там, а другия е бащата или ролята на бащата. И поради тази причина, тук много хора си казват, ето, моята майка, примерно, харесва повече моята сестра. Да, тя я харесва повече, може би, защото моделът и на поведение е по-близък до нейния и е много по-лесно да бъде разбрана. Докато пък въпросният човек, той е по-близък до този, който е с ролята на бащата в семейството. Така че това е, но предаването на травмата и начина на поведение на хората през поколенията е нещо, което е чисто поведенчески. Т.е. то може да бъде спряно.
То не е генетичен материал, не е объркване на гените, не е нищо. Просто е запис на поведение. Ако вземем примера, който е точно с задържането на много вещи или с презапасяването. И да кажем, че това дори не са били родителите ни, това са били нашите баби и дядовци. И как може да... Тоест, как може да излезем от този поведенчески модел? Вижте, по принцип е трудно. Ще обясня защо. Защото нашето поведение означава, че синапсите на нашите неврони правят едни невронни пътища. И тези невронни пътища за нас са лесните неща, които ние, когато не мислим, правим нещо автоматично. И ако ние от малки сме се учили, нали, съответно, че това трябва да е така, то нашия невронен път вече не е много малък, а е, например, магистрала. За да можем да изградим нов път, се изисква едно нещо, което в крайна сметка може да бъде дадено на хората и то е дадено, за да управляват мозъка си. И това нещо се нарича воля. Тоест волята на човека е това, че той може да препрограмира мозъка си. Представете си, че мозъка е като един софтуер. Тоест от тебе зависи този софтуер как ще бъде програмиран. То не е нещо дадено, просто е така, защото генетично обусловено и други такива неща. Да, голяма част от нещата са генетични, аз не го отричам. Напротив, генетиката тук има много голяма роля. Но има и други неща, които са чисто поведенчески. Тоест всичките тези невронни връзки, те могат с силата на волята и най-вече с терапия, няма как да стане сам човек да го направи, да бъдат построени в началото много тънки пътечки, които да преминава нервния сигнал, за да направим, за да усвоим различно поведение. Колкото повече ние използваме тази малка пътечка, тя се разширява повече, а пък онази магистрала се свива. Много интересен начин, по който мозъка прави синапси. Така че ние в един момент, ако с тренировки усвоим някакво ново поведение, то предишното ни по някакъв начин ще отстъпи на новото. Това е, но се изисква освен воля и съответно осъзнаване на много-много неща. Може би първото нещо, дори за конкретния пример, който ползваме, е да има осъзнаване каква е причината за това презапасяване. Да, разбира се. За това аз по принцип говоря за терапия, защото колегите психотерапевти това правят. И в момента в световен мащаб виждаме как действително психотерапевтите в момента са изключително взети, нещо като лекарите. Е станал много сериозен недостиг на такъв тип хора. Особено хората, които знаят какво правят. Графика ми е абсолютно пълен. Тоест ти да успееш да се вклениш някъде е въпрос на доста сериозен късмет. И от това, което си говорим за това, което идва като поведенчески модели от нашите родители, как може да го вържеме към стреса? Тоест, има ли хора, които поначало, начина по който са устроени, те са, така да кажем, по-обилни към стрес, т.е. по-малко количество стрес ги прави така, че те да се изморяват по-бързо. Не знам, това е правилният термин. Абсолютно да. Могат да се обвършат, т.е. те са в основата на стресовите ситуации. Защото стресът по принцип, той действително генетично обусловен. Ето тук генетиката, която аз казах преди, че изцяло не влияе, но в момента тя е много важна, защото всичко зависи примерно от устройството на нашата лимбична система. Там има едно нещо, което се нарича амигдала и което нещо вътре в лимбичната система отговаря за нашите емоции, най-вече за това по какъв начин ние обработваме страха. Ако ние по някакъв начин нашият мозък е структуриран така, че ние да усещаме страх в някакви събития, в които другите не го усещат, то това нещо съответно се отразява на начина, по който ние виждаме света, което означава, че колкото повече не ни харесва този начин, по който ние виждаме страха, толкова повече се наслоява стреса в нас. Т.е. тук генерира се тревожност, която тревожност е асоциирана с стрес. Защото стреса по принцип не е нещо имагинерно. Т.е. то е нещо, което оставя доста сериозни следи в тялото на хората. И
Ако мога да дам някакъв такъв пример, отново връщайки се към физиката, моята любима физика, това е стреса и нещо като радиацията. Ти не го усещаш, но си подложен на него. И в един момент, когато усетиш, толкова много стресови събития са отразили в твоя живот, че ти се чувстваш или болен, или устарял, или пък съответно развиваш някакви емоционални дисбаланси, като бърнаута. Защото това емоционално изпепеляване е реално бърнаута, затова се нарича бърнаут. Докато, когато говорим за стрес, различните фази на стреса, естествено стреса не е лошо нещо. Стреса по принцип е нещо, което нас ни кара, например, сутрин да станем от леглото. Първият път, когато ние изпитваме стрес, това е когато ние се събудим и знаем, че трябва да станем от леглото. Което в крайна сметка е добро нещо. Тоест ние не спим по цял ден. По някакъв начин ставаме, вършим си ежедневната работа. Навсякъде има съответно стрес. Всичко зависи обаче от дозите на стреса, който ние изпитваме. Ако ние по принцип сме хора, които обичаме да се отделя малко повече адреналин в нашето ежедневие, т.е. търсиме си самите ние стресови ситуации, между другото работохолизма е една от тези стресови ситуации. Тя е свързана с изключително сериозно отделяне на адреналин в тялото на човека или малко повече работа на така наречената симпатикова нервна система, ако говорим за вегетативните нервни системи. И то тогава някакси количеството адреналин, което човек изпитва през деня, остава по някакъв начин, т.е. тялото му не може да се справи с това количество адреналин. Ако си представим съответно, стреса, примерно, е една крива. Гаусова крива. Окей. Ако в началото имаме съответно някакво стресово събитие, тя съответно нараства, имаме някакъв пик, в който нашият мозък вече е получил достатъчно адреналин, за да види ситуацията ясно. И след като я види ситуацията ясно, започват механизмите на хомеостазата в нашия организъм да се задействат и започва адреналина да спада и той спада с малко повече синтез на кортизол. Т.е. кортизола в случая компенсира адреналина в човешкото тяло, което е съвсем, нормалният процес на така нареченото еластично натоварване. Ако имаме съответно множество от стресови събития, то толкова по-голям става времето от началото на стреса, съответно до това в крайна сметка да се задействат хомеостатичните механизми и съответно тялото да регулира съответно получаването на стрес. Когато съответно действително имаме неспособност тялото да премине или да почне да доминира парасимпатиковата нервна система от вегетативната нервна система, то тогава човек изпада в едни процеси, които са на хронични заболявания и съответно след това на бърнаут. Бърнаута или емоционалното прегаряне не е толкова лошо нещо, защото отново това е, много финната регулация на човешкия механизъм. Тоест той, когато е в хроничен стрес, човек може да бъде убит буквално от съответно от някакви хронични заболявания. Това са инфаркт, инсулт, инфаркт много по-често при мъжете заради персоналните характеристики, инсулт е малко повече характерен за дамите, заради персоналните характеристики на дамите. Съответно, там се развиват диабет тип 2, най-различни заболявания, които са свързани с стомашно-чревния тракт. Дори се отключват възпалителни процеси, които възпалителни процеси след това може да прераснат в онкологични заболявания. Тоест всичко това нещо става в тази кривата там на свръхстрес. Когато ние преминем в фаза на бърнаут, това означава, че нашия организъм по някакъв начин се е справил. Но какво значи се е справил? Той започва да отделя все повече и повече кортизол. Като този кортизол, който е характерен за бърнаута, ни спасява от физическа смърт, реално, но ни обрича на емоционална такава.
това е, как да кажа, финната регулация на организма, защото все пак мозъкът ни е направен така, че да оцелее. Тоест аз мога да кажа, че в случая, когато ние сами не можем да регулираме ежедневието си, живота си, бърнаута не е толкова лошо нещо. То все пак до по-добре емоционално да се изпепелиш, отколкото да имаш някакво заболяване, което, нали, ако не бъде третирано или хванано на време, нали, може да окаже много трайни следи върху твоето качество на живот. За съжаление, когато говорим, защото бърнаут естествено има отново много стадии, ако говорим за там след 6-7 фаза на бърнаута, то тогава ние сме преминали през много висок стадий на хроничен стрес и винаги си тръгваме с автоимунни заболявания някакви. Които автоимунни заболявания просто са си част от нас и ние по някакъв начин, нали, по времето на нашия живот си живеем с тях. Но пък в крайна сметка бърнаута, защото много често съм чувала, особено лекари са ме питали дали бърнаута е лечим и те казват край прегоря и толкова. Не, нали, съответно има връщане от бърнаута и аз на всички им казвам, ето аз съм такава, примерно. В смисъл, аз не мога да кажа, че качеството ми на живот в момента е лошо. Да, по-лошо, отколкото преди, защото и аз имам автоимунните заболявания, с които трябва да се съобразя. И аз зная, че, например, когато имам много сериозно претоварване, мозъкът ми, който е свикнал на предишните патерни, т.е. на патерната, която е характерна за бърнаута, и аз се връщам отново в това състояние, но вече за мен е познато и аз прекарам много малко време там. Т.е. мога да си взема моите си неща, които аз съм си изработила, моите си механизми, за да мога да се отдалеча от това състояние и да си вляза пак в един нормален ритъм на живот. Тоест, ако го разбирам правилно, първоначално е този процес, който е между адреналина и кортизола, който в един момент, ако извън баланс, то може да доведе до това да стане точно този бърнаут. Това е емоционално прегаряне. Точно така. И вече ако това емоционално прегаряне продължи по-дълго във времето, то има голяма вероятност да доведе и до по-сериозни заболявания. Малко по-различни са тук. Бърнаут е последния стадий. Ние имаме война на адреналина и кортизола. Когато сме в свръхсекреция на адреналин, тогава се развиват хроничните заболявания. След това идва свръхсекрецията на кортизол, за да може да компенсира свръхсекрецията на адреналин, нали, или това е парасимпатиковата нервна система, и тогава, нали, реално ние минаваме в емоционално изтощение. Това са фазите и затова аз казвам, че бърнаута е нещо, което може да ни спаси от физиологична болест. И ние разглеждаме бърнаут като нещо, което е свързано с професионалния аспект. А може ли бърнаут, ако го разглеждаме като емоционално прегаряне, да стане и при деца? Тоест, ако те изпадат в постоянни ситуации на стрес, които те не могат да ги регулират. Абсолютно така. И ние наблюдаваме, например, в момента всички казват защо агресията е толкова засилена навсякъде. Между другото, когато децата не могат да се справят със себе си с дадена ситуация, която на тях им изглежда безнадежна, те реагират с агресия. Което за мен означава, че нещо се случва там, което на тях не им е окей. И те не могат да го изразят, не могат да го определят. От друга страна, говорим за бърнаут при деца и тук са правени, особено в скандинавските държави, доста изследвания точно на този синдром. И се оказва, че тук родителите в крайна сметка довеждат децата си до бърнаут, защото не им остават време да си почиват. Прекалено много активности има, които са направени от родителите за децата им, за да бъдат много добри в много неща. И изискванията, очакванията на родителите тук, детето да им е най-добро във всичко, което прави. Например, ако ходи да плува, то той трябва да бъде, например, като Петър Стойчев. Ако отиде, нали, съответно да танцува балет, трябва да е като Майя Плисецкая. Нали, това са изискванията на родителите. Те не се задоволяват с малкото и поради тази причина, когато децата не могат да удовлетворят изискванията на родителите си, при тях се появява точно този синдром на емоционално прегаряне, който, нали, не е точно същия, както и при възрастните, но, нали,
това е отдръпване от света. Например, на мен ми се случи един такъв случай по време на COVID. Аз се занимавам предимно с възрастни хора. Това ми е в момента, това правя. Терапевтирам хора, които са в бърнаут. Рядко се занимавам с деца. Но винаги, когато някой ме помоли много за някое детенце, нали, аз правя някакви усилия в тази посока, защото не е лесно да се работи с деца. Децата, аз казах тук за логиката и за емоциите и за финния баланс между тях в началото, а тук при децата логическото абстрактното мислене го няма. То се появява след 12-та година. Тоест, дечицата в началото, те за да изразят нещо, трябва да го правят или чрез игра, или чрез рисунки. Тоест, на психолозите им е много сложно, защото те използват игровите методи, за да извлекат информация от децата и да им въздействат. И тогава, по време на COVID, при мен дойде едно момченце на 8 години, което 2 месеца не говореше. Просто бяха обиколили разтревожени родители, всички възможни лекари, които са свързани с това, че не може да говори, невролози, нали, там уши-нос-гърло, всички. И всички казаха, че нищо му няма на детето, то си много добре. Бяха се пробвали да се свързват с психиатри. Психиатрите, никой не знае какво се случва и най-накрая по някаква причина дойдоха при мен. От познат на познатия и така, да. Аз се заех, мога да кажа, че до 3-та среща нищо. Детенцето там с мене си играе, сочи някакви неща, не казва дума. И аз тъкмо се бях отчаяла, защото нали, има случаи, в които просто човек не може да помогне, колкото и да му се иска, нали, смисъл няма такъв човек, който да може да помогне на всички. На 4-та ни среща аз казах, че тази ще бъде последната, след като говорих с родителите и казах, край, нали, това е просто толкова мога, няма смисъл просто повече. И детенцето проговори. И ми каза, аз съм много зле по математика и хич не я обичам тая математика в училище, нали, съответно всички там добре се справят, пък аз нищо не разбирам, а пък майка ми много иска аз да знам математика. И тя стои при мен и иска да решаваме задачи и аз поради тази причина предпочитам да си мълча, отколкото майка ми да разбере, че аз не мога да решавам задачи по математика и всички останали да ми се смеят. Тоест, толкова беше сериозен стресът, че това детенце 2 месеца не говореше, защото по принцип на него му беше неудобно да каже, че не разбира математика. Което е нормално, не? Смисъл, аз му обясних, че в момента говорим за множествена интелигентност, т.е. не логиката определя колко си интелигентен, а всеки един човек има някаква сфера на интелигентност и неговата, ако не е математиката, значи има нещо друго, което на него му харесва. И се оказа, че обича да играе пред останалите, т.е. има някакви заложби такива, чисто актьорски, макар и на 8 години, обича да рецитира, нали, други такива неща, т.е. да се показва. И тогава беше много лесно оттам нататък. Родителите смениха училището, което беше много елитно, с много малко деца и така нататък. Сложиха го детенцето в най-обикновено общинско училище и детенцето в момента е изключително добре, т.е. не е имал други кризи. Но това идва да покаже, че когато ние по някакъв начин страшно много изискваме от децата, без да искаме, ние прехвърляме нашите амбиции и вместо да ги мотивираме те да станат добри, може при тях стресът да стане толкова силен, че те да се затворят. И толкова силното в този пример, че детето решава да изключи част от себе си, за да може, защото усеща, че така ще е по-малко дискомфортно. Точно така, да. То не иска да пречи. Чувства се непълноценно. През цялото време, нали? Смисъл там се оказа, че няма добра връзка с бащата, нали, по рисунките и други такива, но тук родителите бяха тези, които подеха по-нататък, как да кажа, менталното здраве на детето си. И аз видях, че те за много кратко време след работа с мен, родител по родител, успяха да се нагласят спрямо детето си, т.е. да превъзмогнат своите си мечти и нали, там амбиции спрямо него и да го приемат детето такова каквото е. Така че да, много, много интересна по принцип семейната динамика и точно за това е много трудно да се работи между другото с деца,
Защото в случая и психолозите не могат да направят кой знае какво, защото за да бъде детето такова, огромна част от неговото поведение е заради неговите родители. Тоест, по-скоро родителите добре да знаят, че когато детенцето им има проблеми и те самите трябва по някакъв начин да се терапевтират, за да разберат себе си. Пак един такъв случай от моята практика, съответно едно семейство с детенце, което е в аутистичния спектър, доста, нали, така, съответно, страдащо. След работата ми с един от родителите, който по някакъв начин в началото му беше трудно да обича детето си, защото това за мен е голямо предизвикателство, особено когато ти си ориентиран към успехи и мериш хората с това колко са успели, съдбата да ти даде ти да приемеш детенцето си, което, нали, е ясно, че няма да успее колкото останалите. Да, той има някакви други дарби, но ти да се научиш да обичаш детето заради самото него, а не заради успехите, които то трябва да направи или трябва да престоят, е изключително трудно. И в момента, в който видяхме, че, нали, там се прие детето от родителя, детето направи много сериозен прогрес. Започна да се пробва да говори, да повтаря срички, неговото поведение вече не е толкова агресивно. Тоест ние тук виждаме как работата с родителя оказва благоприятно влияние върху детето. Защо? Защото когато родителя се върне в къщи, той прекарва пълноценно време с детето си. Да, и пак се стига до там, когато се почувстваш приет и е спокойно за теб в ситуацията, в която се намираш, ти можеш да се отпуснеш и да... Точно така, приемането е основата на всичко. Това, че ние сме различни, всеки един от нас е различен, но това не означава, че един е по-добър от другия. Просто сме различни. Всеки един от нас си има своите си черти, някои от които, нали, в смисъл са едни добри в една посока, другите са добри в друга посока. Така че да, това е приемането на разнообразието в света, то това се казва толерантност, което като че ли ние не се учим от малки на толерантност. Ние по някакъв начин искаме да се сравноваваме малко повече и да бъда аз по-добър от другия, а не да разбера другия и да разбера неговото поведение, защо е такова. Което, между другото, е в основата на едни такива много специфични тренинги, които са за лидерите, как аз да работя как да ръководя хора, как да работя с хора. Защото когато ти разбереш и влезеш в обувките на различните типажи хора, ти можеш да разбереш как мисли човек, какво е неговото поведение и как, нали, се провокира от твоето, защото понякога в множеството работа, примерно в корпоративния бранш с компании, които по принцип са решили да обучат своите най-вече технически менеджери в това да бъдат лидери, да управляват хора, ние сме видяли, че понякога хората не обръщат внимание на собственото си поведение. Тоест, когато започнем, защото това са модулни програми, никой не може да гарантира, че с едно обучение може да надгради някой и този човек да стане лидер. Тоест, за да може да превърнеш един човек в нещо друго, първо се изисква неговото съгласие, т.е. той иска ли или не иска да работи върху себе си, защото това е работа върху себе си. И второто много важно нещо е търпението. Тоест, ти да имаш търпение да се променяш, а не веднага да стане. И още взето по време на тези модулни срещи, в началото виждаме как някои от менеджерите казват, как така, аз няма нужда да комуникирам това, защото то се разбира в моя екип. И как се разбира? Не знам, но всички разбират. Какво значи всички разбират? Ти трябва да говориш с тези хора, да им обясниш, че това нещо става. Т.е. тези хора са различни, ти не можеш да изискваш от тях те да ти четат мислите. Така че това е нещото, което, още взето трябва да знаят всички хора, които решават да ръководят хора. За съжаление, няма обучение в университетите как се ръководят хора или ако има, са неефективни. Просто практиката е различна. И свикването с разнообразието на хората, т.е. ако искаш ти да разбереш твоите колеги, ако си новоназначен лидер, е добре да влезеш в обувките и да си представиш
каква е реакцията на човек, защото реакцията е равна на неговото поведение при дадена ситуация. Тоест, имаш една ситуация, наблюдаваш хората и виждаш тази ситуация как се отразява на всеки един от твоите членове на твоя екип. И по този начин разбираш кой, нали, съответно му харесва тази ситуация и на кой изключително не му харесва. Как разбираш ми по езика на тялото? Тъй като, нали, общо взето тялото е нещото, което никой не може да регулира в себе си. Тоест трябва много да работи върху себе си, за да може да успее езика на тялото да бъде прикрит, когато, нали, си прикриваш емоциите. Хората си прикриваме емоциите, но езика на тялото ни издава. Така че тук наблюдението на екипите е изключително важно за всеки, който иска да се научи да бъде лидер. Да, и според мен това е едно от нещата, хората, които могат да си вземат, е да наблюдават повече другите и да разберат защо другите действат по определен начин, и по примерите, които даде и с семейството, да има колкото се може повече екипност между отделните членове. Да, екипността е много важно нещо. Да, защото, както сподели, сме свикнали да се съревноваваме и понякога дори имаме желание да сме по-добри от някой друг в сфера, в която знаем, че той е по-добър. И не си позволяваме по този начин да намерим кои са нашите силни страни и да направим нещо, което заедно да изградим. Точно така, да. Това е екипността, това е тимворка, така наречен, който, нали, по някакъв начин в момента аз много се радвам на поколението Z, защото те това нещо започнаха да го умеят. Но, например, моето поколение, което е Хикс, е изключително трудно за нас да го правим. Защото ние тотално сме възпитавани в това да бъдем индивидуалисти. И то дори е много интересна статистиката в глобален мащаб, защото ние виждаме, например, че поколението Хикс е поколението, което иска да ръководи, има нужда от това да расте по стълбицата в дадена компания, а докато поколението Z, напротив, той иска да е експертно, държи на собствения си баланс работа личен живот и по някакъв начин не се съобразява с авторитетите. Т.е. той е изключително различно от това, което сме ние. И за мен това поколение реално ще донесе промяната в обществото. Точно поради всички тези неща, поради дори поставянето на себе си на предно място, а не, нали, смисъл както моето поколение. Ние, нали, смисъл проставяме всички останали пред нас, а пък остане време да си погрижим за себе си, нали, би било добре. Докато сега виждаме, че поколението Z го прави това нещо, така че аз съм изключително впечатлена от това ново поколение, защото то е толерантно, може да работи в екип. Тоест, ние виждаме тези човешки ценности, които при нас имат дефицит, как с поколенията ние сме ги изградили в нашите деца, което за мен е страхотно. И се замислим от началото на разговора, че единият тип, личностен, който казахме за хората, които са по-предразположени към бърнаут, е хората, които са амбициозни, които така са любопитни, които желаят да се развиват. А хората, които са много приемащи и така, под приемащи имам предвид хора, които приемат всяка задача, които им се постави и не могат да казват не, те склонили ли са към бърнаут? Да, това също благодаря за отбелязването на този тип хора. Това е тип помощник. Те, между другото, е много интересно, защото в момента, когато говорим за различните типове личности, се пробват различните невропсихолози да бъдат свързани с предразположеност към различни типове заболявания. Така че там има някакви типове хора, а този тип, точно тип помощник, който, нали, аз трябва да помогна и това, нали, смисъл е моето аз съм аз, защото помагам. Това са хора, които са предразположени много към онкологични заболявания, за съжаление. Това е нещото, което за момента поне се вижда. Така че този тип свръхстрес, нали, онкологичните заболявания не е толкова бърнаут, колкото, нали, говорим тук за чисто депресивни нагласи.
и то до доста висока степен. И оттам, нали, невъзможност отново за живот в обществото. Тоест не бърнаут е най-опасното нещо. Ние имаме тук нещо, което в момента е много разпространено, се нарича социална тревожност. Тоест това е тревожност, тялото ти реагира при социален контакт. Много хора го олицетворяват, например, с някаква затвореност на хората около себе си или че някой е срамежлив. Нали? Това определение е срамежлив. Когато човек стана над 12-13 години, вече се свързва с едни отклонения и невъзможност на индивида да живее в обществото, в което е. И точно поради тази причина, нали, в случая виждаме пък при това поколение, което аз казах, че е много толерантно и други такива неща, невъзможност да живеят в реалността. Тоест много по-лесно за тях е да водят разговори през телефона, например да си чатят. Защо? Защото чата по принцип, когато ти си чатиш, имаш време да мислиш. Тоест ти можеш да си промениш написаното и можеш своя имидж, който градиш, да изглеждаш по един определен начин пред останалите, защото всеки един човек го прави. Това е негови личен имидж в очите на останалите. Той, нали, в един момент може да го коригира и може да напише нещо, което за него е правилно. Но когато вземеш този човек, този индивид и го поставиш в социума, където той няма време да коригира поведението си, то той се чувства изключително притиснат. И тук реакцията на обществото върху индивида е изключително, как да кажа, неприятна и много силна. Тоест там се отключват едни процеси пак, нали, чисто физиологични дори, нали, в смисъл, тук свързваме, нали, тревожността с страшно много стомашно-чревни заболявания, например. С главоболие, с какви ли не други такива неща, които, нали, съответно хората по някакъв начин усещат като симптоматика, без тя да е реална. И тук социалният контакт за тях е нещо много страшно. Тоест, те не могат да говорят пред публика, когато са в тълпа. Аз мисля, че всички ги гледат тях и се чувстват, нали, най-добре в цялата тази ситуация. Така че много са състоянията чисто ментални, които на нас ни пречат да живеем живота, който ние желаем да живеем. И поради тази причина тук наблюдаването на себе си, възможността ти да измериш нещо, което става с тебе, т.е. това, което е невидимо, да успеш да го измериш и да го разбереш, за мен е много така сериозен прогрес. Тоест от това, което чувам, един от аспектите да се наблюдаваш и явно тялото е механизма, по който можеш да извлечеш много информация. Да кажем какво се случва, как да можеш да направиш тази саморефлексия, как се чувстваш в определен момент. Точно така е. Много хора, които страдат от тревожности най-вече, те по някакъв начин усещат, те го наричат дереализация, деперсонализация, нещо, което, нали, смисъл се случва с тях и то е все едно от някъде наблюдават тялото си. Тоест те нямат връзка с тялото. Общо взето хората, когато са много тревожни, те не обичат тялото си и си мислят, че тялото, нали, им е там, за да просто то е така, за да им служи по някакъв начин, а не те да се грижат за него. И когато ти успееш да се върнеш обратно в тялото си, нали, това нещо отново се случва пък при много травми, когато човек има, когато успееш да се върнеш в тялото си и да наблюдаваш тялото ти действително е съвършено, защото то се управлява от мозъка ти. И в крайна сметка всички тези, нали, например, ако аз една седмица имам много силно главоболие, другата седмица имам стомашни проблеми, третата седмица усещам някъде болка по различни там части на тялото си, то в един момент трябва да се замисля аз колко натоварен е живота ми, какво се случва с мен и къде е стреса в цялото това уравнение. Има ли начин, по който да измерим стреса? Тоест да кажем, може би тук пак да се върнем към лимбичната система, да намерим кои ситуации предизвикват стрес за нас. Тоест към какво сме предразположени като личности? Ами,
По принцип, измерването на стрес няма еднозначен отговор. В момента това науката и така цялата наука върви към това да изследва стреса, даже невронауките, психофизиологията, всичките тези комбинирани специалности, които в момента съответно излизат поради желанието на човека да разбере какво се случва с него и какъв е импакта на стреса върху тялото му. Реално невропсихологията е наука между неврологията и психологията. Психофизиологията е между физиологията, чисто медицинската физиология и съответно отново психологията. Тук малко повече при психофизиологията имаме наблюдаване на симптоми, малко повече към медицинската наука ориентирана. Така че всичките тези неща идват, за да може да се измери стреса по някакъв измерим начин. Т.е. да хванеш едно невидимо нещо и да го направиш реално. Как се случва това? Например, ние работим с учени най-различни, които са в различни аспекти, които са прекарали голяма част от живота си, изучавайки човешкия мозък, поведение или там съответно с органични химици работим също. Като нашата идея е да изследваме това, което човек приема за даденост, т.е. неговото субективно усещане за качество на живот, защото това е нещото, което е много важно. И там са включени едни стресови скали има при едни събития, които Холмс Рахи са ги дали на психологията. Тоест, знае се, например, че има там едни 100 събития в човешкия живот, които 100 събития, ако по някакъв начин ти си изложен на тях, вероятността да придобиеш някакво заболяване, което е свързано с стрес, е много висока. Общо взето изследването на чисто биологичните функции също е част от този начин да се измери стреса. Например, с така нареченото Heart Rate Variability, което примерно много часовници имат и така нататък, това е една проба да се види човек в какво състояние, дали е в състояние на действие на симпатиковата нервна система, т.е. при отделянето на много адреналин, или на парасимпатиковата, която пък може да бъде свързана с бърнаут. И тук, когато имаме баланса на двете системи, ние, например, това, което правим, хората при нас носят едни холтери, които са малки устройства, персонални такива, които записват 24 часа сърдечния ритъм, който сърдечен ритъм ние с алгоритми го съпоставяме реално към деня на човека, който е носил този холтер. Защото те попълват едни дневници, като тези дневници са свързани с поведението и с емоциите на човека през деня. И ние свързваме поведението, емоциите с работата на сърцето и съответно отражението в мозъка. Ние правихме там едни скрининги електроенцефалографски, които успяхме да намерим къде точно е проектиран съответно сърдечно-мозъчния потенциал, т.е. потенциала на мозъка, който отговаря за сърцето, защото всички знаем, че сърцето е автономно, но мозъка го ръководи в крайна сметка. Така че успяхме тук по някакъв начин да разчетем този невидим сигнал на мозъка, който той дава върху сърцето, което пък е свързано с работата на симпатикуса и парасимпатикуса. И другото нещо, което това са хормоналната система. Защото когато имаме някакво объркване по тази ос, която е свързана с хипоталамуса, хипофизата и надбъбречната жлеза, това са основната ос, която в крайна сметка е свързана с всички стресови заболявания, то тогава човек има някакъв проблем. И за съжаление много често аз виждам на различни места, които хората казват, тук имаме бърнаут пакет, елате да си измерите кортизола, чисто кръвно. Ами това не действа. Защото кръвните изследвания, трябва много хора да го знаят, смисъл такъв, те измерват текущото състояние на човек. Ако аз, например, тръгна към лаборатория и срещна едно куче, от което ме е страх, то тогава, съответно, изследванията ми тотално ще бъдат променени. За да можем да избегнем точно
това нещо ние изследваме кортизол, кортизон и DHEA. DHEA-то това е прекурсор отново стероиден хормон, който е свързан с половите хормони. И от тук, нали, смисъл пък в космена матрица. Нека първо това да обясня в космена матрица, което какво означава? В косата на човек се натрупват всичките тези хормони. Те могат да бъдат измерени. И тук удобството на тези измервания, че можем примерно месец по месец, ако решим, ние можем да съпоставим какво количество стрес по отношение на объркване на тази ос, която аз преди малко споделих, която е свързана с хормоните. Човек е бил изложен предишния и този месец, например. Като 1 сантиметър от косата се счита, че 1 месец, нали, по принцип в човешкия живот. Тези неща, нали, съответно, след като ги измерим, ние можем да получим някаква представа за състоянието точно на тази ос, нали, която в крайна сметка е свързана с стресовите заболявания. DHEA-то е един хормон, който в крайна сметка е отговорен за репродуктивните функции, както при жените, така и при мъжете. Тоест много често стресът, нали, прави някакви проблеми, такива, че хората, например, имат проблеми с репродуктивното здраве. И това репродуктивно здраве много често се пренебрегва, когато се правят дори инвитро процедури, и поради тази причина много голяма част от процедурите не са успешни, защото когато човек е в дисбаланс по собствената си ос, която е свързана с стреса, то, нали, в смисъл такъв, възможността да протекат успешно тези неща е много малка. Така че ние започваме там и работим с репродуктивни клиники, които използват точно това знание, което ние вадим, за да може, нали, по някакъв начин хората да могат по-успешно да имат деца. И последното нещо, което може да бъде измерено по отношение на стреса, това е възпалителният фактор. И ние тук говорим за едно много ранно възпаление. Тоест ние измерваме цитокин вече в кръвна матрица, който е прекурсор на така наречения C-реактивен протеин. Тоест, когато ние отидем и искаме да измерим дали имаме някакви възпаления в тялото си, нашите лекари ни пускат там едни CRP-та, които ние виждаме дали са завишени или не. А тук ние говорим за една крачка на по-ранен етап. Тогава, когато този цитокин, който по принцип се свързва с менталния стрес, и той се отделя тогава, когато не човек е болен по някакъв начин, а когато е изложен на ментален стрес. Тоест, въображаемата заплаха прави така, че се отделя в тялото този цитокин, който напада като автоимунно заболяване собственото тяло. Тоест, той е отговорен за омазняване, например, на черния дроб, за диабет тип 2 и други такива неща. Тоест, той също може да се измери. И вече, когато човек получи пълната картина на всички резултати, когато се обработят, може да се види текущото състояние по отношение на хроничен стрес, къде точно човек се намира. Дали е само в субективната зона, когато аз не се чувствам окей, или вече стресът се отразил върху тялото ми. Всичките тези неща са изключително, как да кажа, важни за момента, защото това дава възможност за превенция. Тоест, преди да са се появили някакви отклонения в резултатите тези при лекарите, ние можем да видим, че човек е предразположен към това нещо. Това не означава, че е болен. Някои от нашите хора действително са били, т.е. от хората, които са направили въпросния скрининг, действително са имали необходимост от медицинска помощ, но други просто са успяли чисто с промяна на собствената си нагласа към света да задържат развитието на дадено заболяване, което за мен е от изключителна важност за подобряване на качеството на живот на хората. Така че това са нещата. И другото нещо, което е хубаво да се знае, че от стресовото събитие до реакцията на тялото се минават малко над 12 месеца. Тоест от 12 до 18 месеца. Тоест човек, когато преживява едно много стресово събитие, так му си мисли, че се измъкна от това дъно, в което е, и в един момент се появява някаква болест. Което, нали, е забавената реакция
на тялото. Нали? В крайна сметка той пак е защитен механизъм, бори се и други такива неща. В момента, между другото, в световен мащаб в медицината се говори за така наречените поведенчески заболявания. И това са заболявания, които са в резултат от нашето поведение. И сърдечно-съдовите заболявания, кардиоваскуларните, там инфаркти, инсулти, някакви заболявания на сърцето и на съдовете се свързват точно с недоброто поведение на хората. Защо? Защото хората пият. Защо пият хората? Защото не могат да се справят със себе си с стрес, за да се почувстват по-добре. Хората, нали, в един момент пушат отново нездравословен начин за справяне с стрес. Вземат в момента наркотици, бягство от реалността, отново на умение да се справя с себе си, предпочитам да избягам някъде. Тоест всичките тези неща, които стават в обществото ни, са отражение точно на това, че ние не сме си изработили нашите си добри механизми за справяне с текущата ситуация, която е изключително натоварваща. В момента ние виждаме страшно много стресори и невъзможност на човек да си почине по някакъв начин. Да, точно. Това е нещо, което си взимам от нашия разговор, е да човек, който слуша, да може да си вземе тези основни парченца, които изграждат целият пъзел, който вече се превръща в голямо поведение. Тоест, как сме свикнали да се регулираме, какви са механизмите, какви са моделите на поведение, които имаме, и те предразполагат нашия живот и начина, по който се чувстваме, и начина, по който възприемаме света и как сме в пространството. Абсолютно е така. Но просто аз бих могла да помоля хората, които в крайна сметка са ни изгледали до края, действително наблюдавайте себе си и не мислете, че всичко, което, нали, там се случва с вас, е нещо, което е предначертано. Тоест, то зависи от вас. Вие можете да го промените, ако поискате. Да, и нещо, което да добавя е, че от тези науки, които сподели начинът, по който се развива познанието, неща, които преди са изглеждали много далече от нас хората, вече има повече информация и има шансове за превенция и шансове за лечение. Това, че, да кажем, ако не искам да нападам конвенционалната медицина, но хората в дадена сфера са специалисти и те не виждат проблем, не значи, че всъщност отзад няма някакъв друг проблем, който е извън тяхната сфера на експертиза. И човека има шанс да изпита облегчение. Точно така, за това на нас целта ни е да работим заедно с лекарите, защото когато ние имаме знанието, което е свързано малко повече с превенцията и с сигналите, което тялото дава преди да се разболее, а пък, нали, съответно, те знаят как да лекуват. За мен двете неща, когато върват ръка за ръка, вече ще се получи една медицина, която е базирана на данни, нещо, което, нали, смисъл е персонално ориентирано и нещо, което, нали, лекарите могат да използват, защото много зависи, когато при тебе дойде пациент, ти имаш примерно 15-20 минути да му снемеш анамнеза и да му дадеш лечение. Ти да разбереш този човек, нали, преди това да погледнеш депресивен ли е, защото ако депресивен, то ще ти представи една картина на своя живот. Ако е тревожен, е по съвсем различен начин. Ако има някакви други проблеми, е трети начин. И много често аз съм чувала лекари, които казват те пациентите много лъжат. Не, те не лъжат. Те представят своята си истина заради състоянието, в което се намират. Така че за мен бъдещето е свързването на конвенционалната медицина, която е много добра, която се развива, която, нали, хората не трябва да бягат от нея, те трябва да се лекуват. Заедно с превенцията, за да може това нещо, нали, когато върват ръка за ръка и двете неща, съответно да се осигури един по-дълъг и по-добър начин на живот. Да, и като цяло хората да се стремят към това да водят по-добър живот. Абсолютно. Да могат да бъдат по-функционални в ежедневието си. Да, така е. Силвия, много ти благодаря за разговора. Беше истинско удоволствие, ми беше страшно интересно. И аз много ти благодаря. Благодаря ви, че гледахте и слушахте този епизод. До следващият.